На другата пролет Ицо Баболев пак тръгна за Беч. Но сега минаваше по познат път. На Кеева Виена той не намери Хер Артур. По това време Хер Артур Ричлер седеше в една от канцелариите на Външното министерство и очакваше назначение за някой от австрийските консулства в Турция. Ицо Баболев сам намери този път, бюрата, а и складовете на фабриките, и сам вършеше сделките си, дори по-износно, без посредник. Той посочваше стоката, която иска да купи, и кога с думи на преспански, кога с знаци или немски думи, показва какво иска, а те любезно опишат на хартия. Ицо взема хартията и с молива смята и пресмята дълго. Те търпеливо чакат. Най-сетне той им връща хартията с други цифри. Шлабите клатят глава огрижени, но и те правят своите цифри. Така няколко пъти. Ицо почуква гърдите си, сочи себе си и вика: «Турге, преспа!» «Я!» клатят глави шлабите услужливо. «Да, те знаят вече, той е от Турция и там ще пратят стоката. Донао, Белград, Смедерево». «Я!» кимна на своя ретицо. Той още не знаеше какво значи тази къса думичка, но бе доловил смисъла им. Ицо Баболев този път купи разни стоки за 40 000 златни лири. Швабите се погрижиха да натоварят стоките и да ги изпратят по реката. Ицо и сам следеше всичко. Виждаше се, те бяха доволни от него за тия 40 000 лири, но и той бе доволен от тях. Той внимаваше колко ще даде за всяко нещо, но още по-изтънко пресмяташе колко би могъл да получи в преспа и за всяка дреболия. То се знае, швабите все ще го излъжат, но за него беше по-важно той какво ще вземе в преспа. Той път Ицо пи бира в Виена. Потърси се, видя му се горчива, но после сам подаде чашата си да му налеят още веднъж. Швабите добродушно се смееха около него. Вечерта, преди да си замине, някои от тях бяха го поканали на вечеря, макар да поглеждаха със скрита насмешка чакширите му и стъркания му кюрк. В преспа Ицо се върна пак по същото време, към средата на август. Върна се с последния керван, да наглежда, да не би да изостане нещо по пътищата. И беше по-ведър този път, дори се опита да се пошегува. «Каниха ме швабите Беч, ядох от нихните манчи. Може и змии да са ми дали, може и жаби да съм ял». Баборевци пак напълниха със съндъки, с денкове и магазина и двете си къщи. Отново се съживи цяла преспа. Доптасяха и той път много люди от Битоля и от целия вилает. Но не само да купуват, а и те докараха разни стоки да продават. Отвориха се редица сергии на пазарищата и по широките улици. Отвориха се набързо дори механи и ханища. Някои преспанци водеха и по къщите си чужди люди на квартира и вземаха добре пари. Отвориха сергии и мнозина преспанци и какво ли не изнесоха да продават. За всичко се намираха купувачи. Дни наред, от тъмно до тъмно се дигаше пазарна глъчка по цялата чаршия. Събраха се към края на първата седмица общинарите, повикаха и първомайсторите на еснафите, повикаха и от търговците и на първо място между тях Ицо Баболев. Повикаха мнозина и от чуждите търговци, които бяха дошли в преспа. Та се препълни широката общинска отая и се струпа народ на вратата им. Реши се с общо съгласие да се обяви времето от 1 септември, деня на Симеона Стълпника, до 10-я ден на този месец за Панаир преспа. Реши се още да се поиска съгласието и одобрението на Хюкимата, да се разгласи за панаира от амбоните на двете църкви, да се разгласи из цялата чаршия. Помолени бяха чуждите търговци да разгласят и те за преспанския панаир по своите места и да идват всяка година по това време в преспа, която ще ги посреща и приема с отворени прегръдки. Изправя се един от чуждите търговци, битолски еврей с брада до пояса, с големи месести уши, а от очите му нищо не може да се скрие. Заговори той на битолски, забърка и турски думи, а извиваше и кършеше глас, като да приказваше на шпаньолски. «Защо ни каните и ни молите вие, преспанци? Той не става с поканий и с молби, ефендилер.
Като съм дошъл сега в Преспа, никой не ме кая. Той става с Есап Ефендилер. Като имам Есап, ще дойда. Като нямам Есап, няма да дойда. Тука не е сватба, тука е пазар. Мнозина сега обърнаха очи към Ицо Баболев. Знаеше се, че най-напред от него зависеше дали да има панаир в Преспа или да няма. Той, както винаги, не беше склонен към много приказки и само това каза. Ако продам, което донесох тая година, ще иде и до година вече. Ще иде, Шицо, и до година, чука се гласове. Много рядко се случваше това с Ицо Баболев, но ето и сега неговото мършаво затворено лице се озари от бледа скаперническа усмивка. И пак само това каза. Може да ида. А само до края на първата седмица той бе разпродал голямата част от стоките, които бе докарал и бе получил от чуждите търговци поръчки за 10 000 лири. Пресманци знаеха това. Похвалил се бе тук там Миро Баболев, по-малкият брат, а и мнозина бяха видели керваните от натоварени коли, които тръгваха от къщите и от магазина на Баболевци за битоли и по-нататък. «Ще иде, Шицо, и до година веч!» Развикаха се някои препълнената общинска отая, а други се озъртаха и повтаряха един на друг. «Ще има панаир в Преспа! Ще има панаир!» Така и се разгласи, както се каза вече, и от амбона на двете църкви, и по цялата чаршия, и между новите търговци, които бяха дошли в Преспа. «Ще има панаир в Преспа всяка година от първия до десетия ден на месец септември!» Такова решение се взе и на казалинския меджлис в Кюкимата. Отшумяха и той път керваните по пътищата около Преспа, отидоха си чуждите търговци, дигнаха се сергиите от пазарищата, стихна чаршията, но пресманци не преставаха да говорят, да преповтарят казаното вече за панаира. Пробудиха се много надежди за големи печалби и благополучие, кроеше се и се прекрояваше. Правеха се сметки, сключваха се устно договори и сдружения, а някои още от сега започнаха да готвят стоки за панаир. Колко беше една година време, няма и да усетиш как ще мине. Най-напред се събраха майсторите от папокчийския снав и, като каза всеки един по колко обувки повече ще приготви тая година, решиха да си набавят задружно каквото им беше нужно за работа. И кожи, и гьонове, и всички необходими дреболии, като клечки и чириш. След тях се събраха майсторите на казанджийския снав и на кантарджийския и на ковашкия. Кантарджиите решиха не само да си набавят задружно желязо и чирик, но да отворят на панаира и общи сергии. Каквото изработи всеки, да го продава за продажба в общите сергии. Всичко ще върви по тефтер и всеки ще получи според това, което е предал за продажба. Сдружаваха се людите, за да си набавят по-евтино каквото им беше нужно, за да спечелят повече от труда си. Трудеха се много те, но не печелиха много. Дано сега с панаира да потръгне повече. Сиромашията и нуждата подучи и калфите. Явиха се те пред първомайсторите на всеки еснав и като се застъпваха за себе си, застъпиха си за последното чираче. Ще работим всички повече тая година. Помислете и за нас, калфите и чираците. И ние гледаме къщи. Помислете и за нас. Бориме се с осиромашията. Мнозин от майсторите се противяха. Не искаха да делят от бъдещите си печалби за калфите и чираците. Забравили бяха, че и те са били някога като тях. Навеси с общината и се застъпи за калфите и чираците. Реши се по всичкия снафи тая година да им се плаща по едно на 10 повече. Ако калфата получава 100 гроша, на края на годината да му се платят 110 гроша. Никой никого не можеше да принуди и общината никого не можеше да накара силом за каквото и да е, но людите имаха срам и грях и всичко се оставяше на тяхната дума и чест. Така всичко се засилваше и развиваше в Преспа целият живот. Заеха се някои еснафи да си набавят повече материали. Заеха се после и да изработят повече стока. Каквото направиха едни от еснафите, започнаха да го правят и другите, всеки според своята работа.
Като обещаха с майсторите да плащат повече на калфите и чераците, караха ги да идват по-рано сутрин под океаните и работилниците, а вечер ги пускаха да си вървят по-късно, караха ги да работят по-усърдно. Раздвижиха се и търговците да набавят повече стока тая година, пък и нуждите още от сега започнаха да растат. Всеки засилваше работата си, пък и като живееха людите с добри надежди, посягаха за по-сладък зралък, за по-хубава дреха. Настана голямо оживление по махалите. Жените бяха във всичко заедно с мъжете си. Опитваха се да помогнат в работата. Имаше жени, които и преди работеха, за да печелят, а сега те ставаха все повече. Купуваха вълна, влачиха я и предяха, купуваха бои или правеха сами по старовремски начини и плетяха чорапи, фланели, джибри, тъчаха платна, шаеци, навуща, веленца, ямбълци, килими. Но сега не само пълни съндъците на необажените си щерки, а за панаира, за печалба. Никога до сега не са светили толкова много прозорци нощен в преспа. Мина месец септември и колкото дните ставаха по-къси, а нощите по-дълги, прозорците вечер светиха до по-късно, а сутрин светваха все по-рано, още от тъмни тъмнини. Учителят Райко Вардарски стоеше на страна от това общо оживление по преспа. Той наблюдаваше навъсен на станалата залисия и надпревара сред преспанци. Не беше тя по неговия вкус. Но неговият хазяин Аце Кутре бе му казал: такова нещо отдавна не е бивало. Тая есен продадохме всичко, що можахме да извадим от градината и го дадохме на добра цена. И медът също мина добре на пазара. Развесели се народът, да и повече яде. Митра Кутрева също бе купила няколко оки вълна, прая, влачия и сега бе надянала хурката да преде покрай цялата й работа около децата. Ами, даскале, похвали се тя сама. Какво ще правя нощен през зимата? Нощ, година? Ще плета чорапи, фанели, да изкарам и аз некои грош. Нищо не ни стига с толкова деца. Ами, всички тъй сега. Е, добре, Кутревица, добре, дигне Вардарски рамена пренебрежително. Всички сега сте се втурнали за грошеве. Няма да седна аз да ви спирам. Той презираше сребролюбието и всяка алчност, но сам виждаше как работеха двамата кутреци като мравки и пак не можеха да прогонят сиромашията от своя дом. Вардарски си мислеше: зла прокретие има в човешкия живот. Зле е нареден той живот и той иде от самата човешка лошотия, от робството и невежеството сред людите. А когато забеляза, че неговите мустакати ученици от неделното училище започнаха явно да пренебрегват заниманията си в училището заради гонитбата на повече горшове, той изпадна в ярост. Тия свои ученици Вардарски събираше всеки празник, след църковния отпуск, в новите училищни стаи, в които водеше и двата нови класа на градското училище. Доскоро и двете стаи се пълнеха с неграмотни или изостанали в науката младежи, пък и с по-стари преспанци. Но сега те не бяха повече от 15 души и пълнеха 3-4 чина в едната от класните стаи. Преди да започне обикновените си занимания, той заставаше срещу тях с пламнало лице и възбудено изливаше гневната си мъка. Къде са другарите ви? Като започнахме, пълнеха се и двете стаи с народ. Немаше де да седнат, некои стоеха там край стените. А сега, що? Свърши се бързо жаждата ви за наука и знание. Прегоре, изчезна. Сега друга жажда изгаря сърцето ви. За грошове се лакомите, за големи кярове. Ама къде ще вървиш ти, докъде ще стигнеш слеп и глух, без просвети и знания? До никъде няма да стигнеш, в тъмнина ще си останеш и душевна нечистотия ще живееш, пък да спечелиш и два пъти повече от Тицова Болев. Учениците му слушаха смирено, някои поглащаха глави, други търпеливо чакаха да свърши той словото си, но един ден се обади Рампо Нердев, човек на около 28 години, с мустаки до рамената. Той беше най-усърдният между другарите си, но и най-несхватливият,
И той заговори. С очи пълни с похвална ревност към науката, с добра воля, но умът му изглежда не беше много остър. Ама така, даскале, не е хубаво, че нашите другари не идват. Като си рекал да учиш, ще учиш и за всичко има време. Те в работата са дълдисали, пък и това е право. Като си зарежеш работата, може и без хлеб да оставиш. Аз така си казвам. Като си писмен и можеш сметка да направиш, работата ще ти върви по-арно и по-големи печалби ще намериш. Вие сте поклонници на златния телец, избухна Вардърски. Аз ви събрах тук, за да просвещавам ума ви, да разпръсна тъмнината от пред очите ви, да ви изведе на правия път. А вие що? Дошли сте да се учите на сметки. Никога няма да познаете вие сладостта на душевното просветление. Мустаканите ученици на Вардърски слушаха с наведени очи. Пак само Рампо Нердев се обади, но и той плахо полугласно. Ех, сиромаси люде сме ние, даскале. Те не искаха да се не разбират с учителя си. За тяхно добро бе ги събрал и си цепеше гърдите заради тях. Нека той да излее мъката си, че техните неблагодарни другари бяха го изоставили. Те чувстваха, макар и смътно, дълбоката правда в неговите думи. Но какви ли поклонници на златния телец бяха те? Все калфи за нечи, които се бореха от тъмно до тъмно за своя залък и пак най-напред заради залъка си бяха дошли да учат наука. Райко Вардарски ги виждаше каквито бяха. Познаваше ги и ги обичаше. Жареше ги и се гневеше заради тях, заради тия прости и бедни люде, които търсеха път към по-хубав живот. Бързо прикипяваше гневът му и той възбуден, но вече с друг пламък в сърцето си и с апостолско въодушевление им преподаваше уроци и знания. Така беше и когато учеше и другите си ученици. Силният му глас се хтеше в същите тия стаи, а в гърдите му напираше воля да прелее в младите умове и сърца всичките си знания и светлината, която сам носеше в себе си, и радостта, че вижда хора с ясни очи, както си мислеше той. С такова въодушевление Вардарски говореше на своите чести беседи в читалището, където се събираха люди вече от всички възрасти. Отиваха да го слушат мнозина през пътци. Той говореше на всякакви теми, в които се преплитаха и здрави знания, и легенди, и мечти, и суеверия дори, така както и сам ги бе поглъщал с неотолима душевна жажда. Тая бъркотия от знания и легенди обаче имаше няколко здрави, постоянни, непоклатими опорни точки. Народът, родската земя, вярата в науката, в нейното всемогъщество. Във всичко и на всичко стоеше народът, който беше и по-реален, беше жива действителност. А от известно време и посетителите на читалището започнаха да става все по-малко. Тук гневът на Вардарски беше по-голям. Тук той нямаше кого да жали, към кого да бъде снисходителен. На последната си беседа държа слушателите си близо 3 часа и те се чудеха откъде се намериха в него толкова сили да стои прав до масата, да ръкомаха, да втренчва тъй окото си и дори гласът му да не ослабва, откъде се намериха в него толкова знание и такъв порой от думи. Но те се умориха и най-сетне започнаха да се оглеждат, да се въртят на столовете и пейките, очите им започнаха да блуждаят. Вардарски отеднъж им се сопна посред беседата си. Знам аз поради що нямате търпение сега. За тютюн имате голема мъка. Тютюн ви се пуши, а някои от вас са гладни. Не ми се служа повече, виждам аз. Дяволът ви дърпа на своя страна, към себе си ви тегли. Така е в целия човешки живот. От едната ни страна стои ангел, а от другата ни страна стои дявол. Да може да са и вътре в нас, те в сърцето ни. И през целия ни живот се борят за нас, борим си и ние в себе си. Говоря ви за великия славянски род и за народите, които изхождат от него, и за нашия български народ между тех, който имат свое писмо и език. Аз знам и виждам, друга да е сега вашата мисъл.
Се много хоме слушате ли и мислите за всеки дневните си земни дела, за големи печалби мислите и не се сещате, че дяволът ви тегли надолу в тъмнината. Пак аз искам да ви издигна, да видите бел свет, да ви покажа от какъв могъщ корен сте издънка, за да прогоните от сърцето си всеки страх и трепет. И той задържа слушателите си още половин час. Съди ги за тяхната склонност към дявола, за тяхната слабост да пренебрегват знанието и мъдростта заради една лула тютюн, заради суетни земни блага. Преспът си не му се сърдеха, макар да беше и груб в своята сприхавост и гневливост. То се виждаше, че неговата гневливост идваше от преголямото му усърдие и пристрастие в апостолството му сред народа. По едно време Вардански тук се укроти, утихна и като че ли вече не забелязваше комерческата суетня сред преспанци. В училището работеше с неизменно усърдие. От сутрин до вечер преподаваше двата класа цяла дозина науки, но без предишното въодушевление, като че ли го измъчваше някаква скрита болка или грижа, или голяма скръб. Преди той не можеше да понася спокойно другите трима учители в градското училище, които обучаваха по-малките ученици в четири отделения, и ги ругаеше, изобличаваше ги на всяка стъпка за тяхната изостаналост и дребнавост. Но сега минаваше тихо край тях и дори не ги забелязваше. Хазаите, кутревци, се чудеха на тишината в стаята му, когато се прибираше вечер. Караха се на децата да не дигат и те шум, щом даска пази такава тишина. Митра Кутрева ходеше на пръсти, като минаваше пред вратата му или влизаше да остави в стаята му стомничка с пресна вода. И напразно поглеждаше тя тамбурата на стената. Не посягаше вече Вардовски към любимия си инструмент. Не се чуваше вече гласът му, толкова сладък и тъжен. Но крачките му се чуваха всяка нощ и често по всяко време. Представяше си как Вардовски ходеше из малката си стая дълго и с тежки стъпки. Отваряше прозорец, макар есените нощи да бяха станали студени и влажни. Да не е болен? Попита тихо Митра Кутрева. Аце, да не е болен учителят? Не ми се вижда болен. Ще кажа, ако е болен, ще се оплаче, ще поиска нещо, вода да му стоплиш или... Но сам Вардаски не изтрая най-сетне. Сега, когато бе решил да заговори, той наново стана нетърпелив, припрян, гласът му наново загармя, но изведе до край всекидневните занимания в училището, подреди, както винаги учениците си в двора, в редици по двама и ги спрати по домовете си. Седне се за пъти бързо към общината и скачи се задъхан по високата дървена стълба. Там, пред вратата на общинската стая, подсмърчеше Начо Дивер, общинският прислужник, с подпухнал за червен нос, за цапан симфие. «Кои са вътре?» посочи Вардаски с затворената врата, зад която се дочуваха гласове и разбъркан говор. «Глауше вътре ли?» «Всички са вътре. И Глаушев е вътре». «Отдавна ли?» «Отдавна. Чакам ги да излезат веки. Ами, влезе ти, Даскар». «Не съм общинар». «Ако? Няма да ти спъдят. Ще слезат долу, в читалището. Ти кажи на Глушев, че го чакам долу. Да не забравиш». «Как ще забравя? Няма да забравя». Вратата на читалището беше заключена, но там, на едно пиронче на рамката на самата врата, беше окачен ключът. Вардаски влезе, намръщи се от застоялия спарен въздух и се спусна да отвори един от прозорците. На масата към горния край на широката стая бяха оставени още неразпечатани последните броеве на цариградските вестници Македония, Неологос, Басарет. Пристигнали бяха, види се, с днешната поща. Край стената на среща светлееха стъклата на двата шкафа, в които бяха наредени читалищните книги. И край четирите стени наоколо бяха наслагани един върху друг прости дървени столови и пейки. Вардаски погледна разсеяно вестниците на масата и почна да се разхожда нетърпеливо, сърце отзад, в празното място между отрупаните наоколо столове. Късно беше вече и в стаята бързо тъмнееше.
И когато не след дълго на вратата се показа Лазар Глаушев, той едва позна учителя при бледия зрак, който все още строеше през средицата прозорца. Ти ли си Вардарски? Аз, влизай. Глушев продължаваше да стои на вратата. Тъмно е, каза той и се огледа за общинския слуга. Начо, къде ти е лампата тука? Учителят вътре на тъмно. Някъде откъм стълбата си чу гласът на слугата. Тя е в шкафа, лампата, при книгите. Ами аз още не съм и навикнал, не умея много да се... Вижте вие там, ако можете, аз... Страх те да я пипаш, а? Засмя се Глушев. Страха ми, греховна работа, кревко нещо. Влизай, влизай, Глушев. Излоботи в тъмното гласът на Вардарски нетърпеливо. Срещу светлещите прозорци едва се очертаваше тънката фигура на учителя. Глушев се колебаеше, след не каза. Слушай, Вардарски, да излезем вън. Не искаш? До сега стоях затворен горе. Не, не, прозвуча рязко гласът на Вардарски. Влез за малко. Все още се вижда. Глушев влезе. Вардарски мина край него в сгъстилия се здрач, затвори плътно вратата. После Глушев усети как го сграбчи той за ръката, поведе го към прозорците. Нема да се бави много, продума Вардарски. Приближи към него лице и шушука. Ето, вижда се още. Тук е по-добре. Той продължи още по-тихо. Преди две недели от тук мине един мой стар приятел. Отгоре, от Самоков. Там става нещо. Народът по уния места вече за оръжието се лови. По Стара планина чети ходят. През ден, през два, битки с турците. Нели научихме ние тук за Хаджи Димитрия, Слимналията, за Стефан Карача. Стех имало, така ми каза моят човек, имало и 20-тина момчета от нашите места, от Куманово, от Велес, от Охрид, от Прилеп, от Воден, от Кукуш. Лазар Галушев чуваше близо до лицето си шепота на Вардарски. После учителят млъкна изеднъж и види се чакаше отговора му. Настана мълчание. Вардарски пусна ръката на Глушев и се поотръпна. Не знам, що става горе, тихо подсе Глушев. Но аз не одобрявам тия работи. Рано и прерано е за нас. Не чакай, още не сме свършили едно, друго ли да започнем? Борихме се за своя църква, за своя език и училище. Отделихме се от Фенер, ама още нямаме нищо в ръцете си. Турците още нищо не са ни дали и признали. Чакаме, надеваме се ден за ден. Ами как да дигнем оръжие сега, да да загубим отеднъж всичко, що сме спечелили? Само ще си навредим и още по-дълбоко ще ни заровят турците. Ха! Полъхна топъл дъх в лицето на Глушев. Да тех ли ще питаме ние, а гарянците прокрити, кога да се дигнем срещу им? Них няма да питаме, то се знае, отвърна бързо, но все тъй тихо Глушев. Ще питаме разума си. Ние не можем да се борим срещу турците. Бедени просте още нашия народ, с голи ръце и без сили. Като се дигнат некои тук и там, само ще навредят на народа си. Его, Биторе още седи гръцкият владика, а ние още нямаме наш владика. Прогонихме гръцките учители, но Хюкюматът може пак да ни ги докара, а тебе може пак да те прати в Анадола. Да градиме народното си дело камен по камен, това знам аз. А да ти кажа ли? Сега Глушев на свой ред постегне в сгъстилата си тъмнина, улови Вардарски над тлаките и още по-тихо прошепна. Наш ще ни освободи от турците, Русия, дедо Иван. Сами не ще може. Изръмжа глухо Вардарски и се дръпна от ръката му. Ти много накъсо я режеш, дедо Иван. Лежи на гърба си и чакай. Всеко нещо с времето си ще дойде. Времето ще ни научи. Но ние сами не ще можем. Ти сам знаеш докъде стига турската държава. А ние що? Ами сърбите, горе, ами гърците.
Да не са те по-големи народи от нас? Не са, ама са по-далеко. Ние сме до сам Цариград. Султана ще дигне всичко живо да ни прегази. Турци, араби, кюрди и какви ли не. Познавам аз анадолския народ. Ние сме по-люти от него. И пак ще ти кажа за сърбите и за гърците. За Сърбия до гърба е Австрия, а Гърция там, далеко в морето, ингилийският цар нож вади за нея. А за нас, ти сам го каза, дойде Иванито повече извади. Ще дойде време и за нас, то се знае, ама още не е дошло. Не е дошло. Ти откъде знаеш? Оние горе може да знаят повече и затова си излезе и планината. Учителю, посегна отново Глушев и пак го лови за ръката. Ние още не знаеме, що е там горе. Чули сме, не сме видели. Ти погледни тук, у нас. Кой би излезал в планината? Учителю, разтърси той ръката му. Да задържим и да затвърдим това, що сме извоювали досега. Да ни се признае наша народна църква, наш език и народност. Да просветне еднъж пред очите на народа ни. Но сега е дошло тъкмо твоето време, учителю. Това ще мога да ти кажа аз. И хайде да си вървим, че аз веки нищо не виждам. Вардарски нито се помръдва. Не можеш ли, Глушев, да усмириш сърцето ми? От 2 недели немам мира аз ни денем, ни нощем. И още повече и ти ме смути. Не знам, що да ти отговоря. Дочувам истина в думите ти. Но ето не можеш да усмириш сърцето ми, да го задоволиш. Вън се чу покашването на Начо Дивер, затрептя пред вратата светлина. Лазар Глушев придърпа Вардарски и го поведе. Вън беше тъмна нощ. Пътят им беше в една посока и двамата мъже тръгнаха заедно. В тъмнината светеха прозорци, тук там по дворовете се чуваха гласове или ще залая куче, ще се блъсне порта. По тесните улици все още се движиха минувачи и които ги познаваха в тъмнината, поздравяваха ги високо с добър вечер. Глушев и Вардарски продължаваха разговора си тихо и с дълги прекъсвания, щом забележиха минувачи, млъкваха и чакаха да отмине. Глушев рече: аз не казвам, че трябва да чакаме на готовост с кръстени ръце. Сами не ще можем, това е. Никой друг не ще ни помогне, а дедо Иван ще тръгне, когато намери за нужно и изгодно, а не според нашите желания. Нека най-напред ние да мислим и работим за себе си. И аз това ще река, учителю. Да мислим харно и харно да работим. Но сиромашията тежи върху народа, колкото и турският бутуши в енерските тъмнини. Нека се поосвободи народът от сиромашията си. А, и ти, значи. И ти от общата болест. Каква болест? Ами всичко е тръгнало пари да печели. Ами, даскале, няма нищо лошо в това. Трябва да се знае Богу или Мамоно. Който служи Мамоно, не ще може да служи Богу. Това е сегашната лоша болест. Има и друга дума. Божието Богу, кесаровото кесаро. И друга една, народна. Гладна мечка хорони играй. Да събере повече сили народът. Не е болест, че всичко тръгнало да работи и иска по-сладък салък. Може да му се услади и всичко друго да забрави от сладост. Не, не, повече ще иска. Ще иска, което му липсва, което не му стига. Поиска църква, след не поиска училище, ще поиска и свое господарство. Учителю, спря се Глушев пред своята порта, всеко нещо иде с времето си. Дошло е време и за свобода. Защо не? Кой е изпратил ония мъже в планината? И хаджията, и всички други. Всеко нещо расте и зрее. Ти дали си виждал зрела нива, учителю? Шуми тя. Пей, да стопанинът ти отдалеко ще я познае. По песента й. Глушев го лови за рамото. Да се отбием у нас. Рано е още. Татко ще ти се зарадва. Ще пие по една ракия. Вардарски усети в тъмнината как проплазе топлина по лицето му.
и като че ли отеднъж премаля. Нямаше сили да откаже да си отиде. Не, не, промъка колебливо. Късно е. Глушев го поведе за ръка и така влязоха те в предната стая оглушени. Тук беше цялото семейство и всички пристъпиха да посрещнат госта. Само старата глушевица не се помръдна, както бе сенала при огнището. Вардански видя най-напред нея. Тя привлече най-напред погледа му с някаква особена сила. Изви глава към него и рече с твърд и някак много висок глас. Добре си дошъл, Таскър. А погледът ти беше насочен към Лазара. Той го довел, мислеше си тя с гневно сърце. Сам го довел при жена си и не забелязва как се пули той в нея. Сам ще си напокости човек най-много, така дяволът ни заслепява. Ами, Даскълче, защо не идваш по-често у нас? Аз много обичам такива люди като теб. Развесели се Стоян Глушев. Повели, седни отсам. Дайте деца, столче. Султана погледна и мъжа си. Глей го ти, старият вещеш, ще се намохри от радост. А всеки ли е за въвеждане в къщи, бре? Вардарски виждаше само нея и студенината по лицето и строго и вкаменено вледеняваше и неговото сърце. Той се поеше от старата жена. Тя беше като съдия пред него и нищо не можеше да се скрие от нея. А имаше какво да крие той. Присъствието на старата сякаш и сам надникваше в сърцето си. Сега той чу гласа на Ния, гърлен и неизказан сладък за ухото му. Да ви питам и вас, учителю, защо не отворите едно женско училище в Преспа? Не е право само момчетата да учат. На Лазара постоянно му говоря. Вардарски пипна черната си превръзка и насочи едното си око към Ния. В миг изчезна от сърцето му всякакъв страх и студенина. Той сега нищо не виждаше, нищо не чуваше, освен нея и нейния глас. Ния бе дигнала лампата да я сложи по-наблизо до госта и червеникавата златиста светлина заливаше лицето й. Пламтеше в двете пухкави венчета тъмни коси над челото й, разделени на две, подаващи се изпод тъмно-синьото купринено скепе, с което бе вързана главата й. Разливаше се светлината върху гърдите й, момински спъкнали и твърди изпод тънката мека дрешка, загърнати леко в белите кукички, с които бе обшита друга връхна дрешка от също тъмно-синьо кадифе без ръкави. Вардарски виждаше лицето на младата жена с ослепителна яснота и някак много близо до себе си. Приведените очи, скрити в гъсти мигли, устните, предизвикателно издути и тъмно-червени в светлината на лампата, правия нос и едва-едва потрепващите нежни ноздри, чистата възмургава кожа по страните и по гладкото чело. Колко време продължи всичко той, от кога ли чака тя неговия отговор? Вардарски въздъхна. Той се задушаваше от вълнение. Трудно се намира учителка. Не имаме учителка, ами... Зекна той, откъде дойде тая смелост в него. Ами станете вие учителка. Не ли сте учили? Най-напред просия усмивка на устните й, раздвижиха се алените устни и блеснаха между тях зъбите й, бели и здрави един до друг. После Ния дигна към него засмени очи и всичко друго потъмня, угасна. Остана само блясъкът на тия две тъмни зеници. Отдълбоко идеше той чист, топъл блясък. Не съм аз толкова учена. Не съм учила на гръчки. Повели, Даскале, попутна го Стоян Глушев и Вардарски едва сега забеляза, че пред него бе застанала Раца Кочовица с лъснат бакарен поднос и мъничка чашка с ракия. Той посегна машинално и чашката се разплиска в ръката му. Стоян забеляза наивно на по-старата снаха. Много си ги препълнила, Щерко. Ами и нам, чини ми се, много ни се пие. На здраве, Даскале, Бог зло да ни пази и добри мисли да ни дава. Татко, ти пак цяла молитва, засмя се Кочо. Да прогони дявола от ракията, рече Лазар.
Ще го прогони той, промемори като на себе си старата глушица. Ама дяволът и през вратата ти може да влезе. Вардарски изпи на един дъх ракията си и скочи. Прощавайте. Що бързаш, даскале? Протегна ръка да го спре Стоян. Късно е вече. Като излезе Вардарски отново на улицата, в тъмнината пръскаше студен дъжд. Сетне, като че и започна да се развиделява. Тук там по земята се разтвориха широки бели петна и докато стигна учителя до жилището си, всичко наоколо се покри с мек и влажен ранен сняг. Щом тропна вратникът, караман бахна няколко пъти от към двора и млъкна. Скрит някъде на сушина, песето далеко позна Вардарски, който понякога му носеше чак от чаршията кокали и троп, за да разнообразява сухите черни залъци, които му подхвърляха стопаните. Вардарски отдалеко забеляза как светлееше на чердака мангал с ярко разгорели се въглища и там се мяркаше едрата фигура на Аце Кутрев. Е, даскале, снежец, обади се Кутрев. Рекохме да ти разпалим мангала. Харон, готов е веке. И Кутрев пръсна върху разгорелите въглища малко вода, хвърли там и един ръждик, кован пирон. Да не те удари в главата въгленът. Сетне той взе с две ръце пръстения мангал и го внесе в стаята на Вардарски, който също влезе след него и рече: седни, Аце, да изпушим по една. Аце нищо не отговори и само подсмръкна. Не беше за пръв път да го кани Вардарски на разговор. Той свойски посегна да затвори вратата, но Вардарски мълчаливо го спря и тръсна вън мократа си горна дреха. Сетне сам затвори вратата и укачи на един пирон дрехата си. От жарта в мангала белите стени наоколо тихо сияеха. Аце Кутрев изглеждаше огромен в розовия здрач. Седни, седни, повтори Вардарски и Аце придръпна към мангала един стол. Да седна, даскале, щома. Тя, жената, веки си легна с децата. Вардарски запали лампата и също седна край мангала, изведе кисията си с тютюн и я подаде на госта. Казах аз, че ще го обърне на снег, познах, започна Аце Кутрев, но повече, за да наруши мълчанието. Вардарски нищо не отговори и на свой ред взе да свива цигара. Паря дълго от мангала и тук попита: ти, Аце, защо избега от село? Как защо? Отвърна веднага Кутрев, сетне каза с твърд глас. Немаше веке живот за нас там, даскале. Вардарски се взираше с окото си и чакаше. Аце смукна непривично от цигарата си и продължи. От лоши турци, даскале, ние по селата сме си черни роби. Най-веке надолу, ни с полето. Повекето от нас си немат нищо. Ни покривът над главата ти е твой, всичко е на бея. Ако има някой от нас по някое парче земя, къща или... И то никога ще стига. Работим повеке за бея. От ангария глава не можеш да дигнеш. Или на изпорица и като вола за сламата. Каквото открадна, това ни остава в повеки. Ама що? Живей ли се така? И пак си живей, пусто да остане. Какво ще правиш? Не се лега да умреш. Мил ти е животът, какъв да е. Всички там, и аз. Ама, пое той дъх, но млъкна, загледа се в цигарата си замислен. Вардарски не сваряше поглед от него. Хубав мъж е този Аце Кутрев. Привет, света. Изпомачканият му фес без пискил покриваше ниско буйните му коси. От ръба наоколо се подаваха като венец едри златисти къдри. Всяка черта на лицето му беше издялана като за дето. Правилна, красива, чиста. Русите му клепки бяха едва присвити и придаваха на погледа му загадъчност. Той като че ли във всяко нещо се заглеждаше внимателно. Още по-руси бяха мустаките му, спуснати надолу, оставени да растат свободно,
и само от време на време поглаждаше той краищата им с опъката на ръката си. Така и сега, види се, от вълнение се връщаше в мислите си към родното село и предишния живот. И после поткани го Вардарски. Можех, даскале, аз и сега да си живея на село, ама... Той си скашля смутен и тук продължи с твърд глас. Имах аз сестра, мома. Немаше и 17 години. Полякът, Мемет ага му викахме, почна да я задиря. В двора ни влиза, къщи влиза по нея. Сега ми е чудно колко се плашехме всички ние тогава, къде ни беше и умът и срамът. Не смейме нищо да му ръчем. Сестра ми още повече се оплаши от турчина, ами дете беше още. Той се по нея. Еднъж посегнал да улови и тя едва се спасила от ръцете му. Започна да линее, легна болно от уплах и за 3 месеца свърши. Закопахме. Такива сме ние селените, като бързани. За всяко нещо късно се сещаме. Ама той от голема мъка, от оплаха и отчаяние. Нас понекогаш и залюдени ни имат, не само турците, ами и нашите. Кутре въздъхна и млъкна. Загледа се в огъня пред себе си. Вардарски мълчаливо му подаде пак кисията с тютюн. Но Кутрев поклати глава. Не му се пуши. Или пък не можеше да се откъсне от мислите си. И сам продължи. Като я сложихме кита до гроба, преди да я спусне, погледнах и аз. Стопила се беше до същ като дете. И така ми се стори, аха да отвори очи, да ми продума. Скъса ми се нещо тука в самото сърце. Как я оставихме ние да я погуби турчината? И татко беше там, стои до мъртвата, ни да викне и да заплаче. Само брадата му трепери. Върнахме се дома, а кихаите на бея, нашия бей, ни подкараха на работа. Взех секирата и тръгнах из полето. Там, където го срещнах поляка, там и го съсекох със секирата. На парчета го насекох. Ама беше веке късно. Отиде си кита. Видехаме некои наши люде, как ударихме ме тага, но никой нищо не каза. Откараха ни в града за ти, мене, татко, двама мои братовчеди. Затвориха ни, ама пак ни пуснаха. Държеше се целото село, никой нищо не издаде. Върнахме се ние в село, ама аз не стоях, ни една неделя. Взех секирата, взехме си детето, малечко беше още първото ни дете, на 2 месеца, и дойдохме тука, в града. Ето 7 години веке даскале. Това е тука, дворът беше изоставен на бакча. И тя турска. Взех е под керия и с жената по цел ден над нея. Селски люди сме, дай ни ти нам земя. По-харно сме тука. Гладни не сме останали. Нямаше за мене живот на село. И тихаите се заглеждаха в мене, а на них не им е трудно да взема живота на един селянин. Ние за них не сме и люди. Той взе да оправя огъня с мъшата, да ни издаде вълнението си. Вардарски не го и погледна, тренчи локон някъде пред себе си. И тъй, без да се помръдне, Вардарски рече. Късно се сещаме всички. Може да е наистина от голема мъка, от страх и отчаяние. Наближават вече 500 години. 500 години робия. И още не се сещаме да грабнем секирата. Кутре дигна поглед към него, но не знаеше какво да му отвърне. Може би и не разбра думите му. Аце Кутрев чакаше да чуе по-нататък. Вардарски отеднъж скочи, мушна ръце дълбоко в джобовете на панталона си и започна да се разхожда край отстрешната стена припряно с бързи стъпки. 5 стъпки на едната страна, 5 на другата.
Къде дойдат гърдите му той гняв спрямо Лазар Глушев? И Вардански заговори тъй в гнева си с прихрипнал глас. Не било още време. А кога ще дойде време? Ето вече 500 години. Ти може да чакаш. Аз няма да чакам да ми извадят и другото око. Той се спря също тъй внезапно пред Кутрев и каза с променен, по-тих, по-спокоен глас. И ти си чакал, докато си стигнал до отворения гроб. И да не мислиш, че само с тебе е тъй, само с твоята сестра. Това е с целия ни народ. Така е, Даскале, с целия народ. Там, по всички наши села. И Кутрев добави негли между другото. Не мина една година и кихаите на нашия бей убиха един от моите братовчеди. Ами защо, Даскале? Заради мене ли? Ами що? Аз убих поляка заради сестра си. Се ни е криви, се нас по главата. Вардаски, като че ли не го е чур, а бе вперил в него окото си и каза. Ти не си защитил сестра си от страх и от глупост. Ти си излезъл в нейна защита, може би нямаше да умре и турчинът би се махнал от нея. А ето тя умрела, ти си убил поляка, кехаите убили братовчеда ти. Да чакаме ли агаларите да докарат целия народ до отворения гроб? Той гледаше упорито хазайна си. Най-сетнят се Кутрев приповдигна рамене мълчаливо и стеснително. Вардарски пристъпи и седна отново на мястото си край ъгъла. Извади тютюневата си кисия, сви си цигара и даде кисията на хазайна. Като запушиха и двамата, Вардарски се загледа в тъмния прозорец на среща и рече след продължително мълчание. Време е да започнем борба за свобода, за живота си. Доста сме търпели вече. Ти, обърна се той изведнъж към Кутрев, какво ще кажеш? И аз казах, Даскале, и ти го каза. Да бех излезал да защитя си страсти, нямаше да я доведа до гроба, не ли? Това там, с поляка. Така е с целия народ, с целия наш живот. Той спуши цигарата си до самия и крайчец и стана да си върви. Вардарски вече нищо не продума, не отговори и на поздрава. Останал сам в стаята, той подпря ръце на колената си и стисна глава между двете си длани. Огънят в мангала топлееше по лицето му и бе се покрил с тънък пласт, бяла пухкава пепел, но между отделните разгорели се въглени жарта светлееше ярко и пред втренчения поглед на учителя се отваряха там огнени дълбини. Там, блясъка на тия пролуки между бялата пепел, във всяка една от тях, той виждаше Ния Глаушева. Цяла озарена и с всичката й хубост, както бе я видял тая вечер край лампата. Той местеше погледа си по огъня и навсякъде виждаше младата жена. Виждаше я ясно и се чудеше на тая игра на огъня и на своето въображение. А Ния Глушева беше в мислите му. Тя бе влязла в душата му. Вардарски се чудеше и се радваше на прекрасния образ пред погледа си. Но се надигаше час по час в сърцето му и друго едно чувство. Някакъв неясен гняв и злоба срещу Лазар Глушев. Това беше от ревност. Глуха, несъзната. Беше от огорчение и болка поради досегашния несретен живот на учителя. Щастлив беше Лазар Глушев. А как бе живял досега самия той? Неспокойната му мисъл прелиташе ту по-напред, ту по-назад през изминалите години на неговия живот и съживяваше в паметта му все такива спомени, които изпълваха сърцето му с огорчение и тъга. Той се виждаше далеко-далеко назад, дори в ръцете на майка си.
Тогава бащината му къща беше пълна с люде, брати, сестри, все по-големи от него. Но след смъртта на бащата, те всички се пръснаха един след друг. Не можеше да ги задържи бедният бащин покрив. Той остана сам с майка си в родната къщурка в Скопие, до сам брега на Вардар. И шума на реката чуваше сега вардарски, както винаги, когато се спомнеше за детските си дни. По-късно той проумя, и той идеше като спомен от ранните му години. Едва по-късно проумя и се разясни сред каква страшна немотия бе расъл, но никога не бе познал глад и нужда, поне за най-необходимото. По-късно разбра той, че тъкмо в това беше голямата обич на светата му майка към него, най-малки от децата, най-безпомощни. Иначе тя беше все навъсена и строга жена. Макар и да беше едва на преклонна възраст, той си спомнеше все стара, с побелели коси на слепите очи под черната вдовишка кърпа. Ходеше по цял ден да работи по чужди къщи и му донасеше в саханче гозба и комат хляб. Той мразеше цялото си детско сърце тия чужди къщи, дето се губеше милата му майчица по цели дни, и се радваше, като се връщаше тя вечер при него, та не бързаше да посегне към саханчето, а гледаше майка си с влажни очи. «Ти яш», казваше тя кротко. «Аз не съм гладна». Тя бе работила през целия ден и бе яла само веднъж на обед. Донесеното ядене беше вечерята, която й даваха след работата, но тя я донасеше вкъщи за него. По-късно той забелязваше бледността по лицето й, тежката умора, която сковаваше дребното й тяло, но не знаеше как да й помогне, що да й каже. Седеше пред саханчето на ниската суфричка и мълчаливо ронеше сълзи. Не знаеше как да го успокои майка му, а сядаше и тя до него. Прегръщаше го с едната си ръка и с другата топеше залчета в саханчето, слагаше ги в устата. Той покорно ги гълташе заедно с сълзите си. Така майка му донасеше понякога и въглища за мангала, че и дръвца, донасеше му и по някоя дрешка. Когато останеше без работа, тя беше много угрижена и много строга, мълчеше по цели дни с посивяло лице. Тя не можеше да намира всеки ден работа по чуждите богати къщи из града, но и в такива дни той не оставаше без залък и жар в мангала. Такава беше нейната майчинска обич. Тя не го галеше. Рядко ще го попритисне към себе си, ще го целуне по бузата едва-едва, но може би и за да го нахрани с топли. Като знаеше какъв суров е животът на бедните люде, тя види се не искаше да го разнежва и глези, а го прати в градското училище още по това време, когато там се събираха едва 50-ти на деца, и то по-заможни. Запомнил бе той от майка си думи пълни с мъдрост и сила. По-късно Скопската църковна община реши да го изпрати в Самоков да се учи на по-голяма наука. Вардарски тогава беше само на 14 години, но майка му го изпрати без да пролее ни една сълза и му рече: «Върви, синко, на далечно место отиваш, ама ти никога от нищо да не се плашиш. Учи там наука, ама гледай още повече да спечелиш добро име и чест между людите». Той вече не я видя. Когато се върна след години в родния си град, намери само гроба им. В Самоков той бе стоял 2 години, след не бе заминал да се учи в Прилеп, а оттам в Габрово. Ходи след това по разни места вече и сам да учи другите, а после бе захвърнен в Анадол. Тия 4 години в далечното анадолско село бяха като тъмна пропаст, която разделяше живота му на 2 половини. Срещал бе той всякакви люде, но там, в далечното загубено анадолско село, бе срещнал друга една човешка душа, за която си спомнеше, както за родната си майка. Той пристигна там изтощен от недояждане и от всички мъки при това дълго и мъчително пътуване, а ударното му око беше отворена рана. Посочиха му една изоставена колиба на края на селото
и той легна там, за да умре под пробитата и стряха. Но влезе при него Ибрахим и не го напусна 18 дни, докато се върна той наново към живота. Ибрахим беше млад селянин. Хранеше го всеки ден с козе мляко, доведе му и лечител за окото. Един турчин бе му извадил окото, а друг турчин го спаси от смърт и от големи страдания. Ибрахим му каза еднъж и го гледаше с големите си кафяви очи. Аллах те изпраща при нас в неволята ти и ние не бива да те изоставим. Като си спомни Вардарски сега за своята майка, спомни си и за Ибрахим. Сърцето му преливаше от обич и тъга за измъчената му майка, за най-добрия човек, когато бе срещнал от далечния надолу. Разтъжи се той за себе си. Ния Глаушева беше чужда жена. Вардарски скочи и дръпна тамбурата си от стената. Тихо, едва чуто звъннаха опънатите струни. Той седна пак край огъня и сложи тамбурата в скута си. Но не дръпна ни еднъж по струните с гъвкавата черешова куричка. Седя дълго той и току изхриптя гласът му в малката тиха стая, като чущ и пълен със сълзи. Не ще засвириш ти, не ще запееш такава злост в сърцето си.